72 глава. Госпожа Гюсен Меран. В дома на господин Дьо Вилфор се бе случило наистина нещо страшно. След като двете дами тръгнаха за бала, където господин Дьо Вилфор не бе пожелал да ги придружи, въпреки всички увещания на съпругата си, кралският прокурор се бе затворил по обичая си в своя кабинет с куп преписки, които биха оплашили всеки друг, но при обикновени условия едва смогваха да задоволят огромното му трудолюбие. Този път обаче преписките бяха само предлог. Вилфор се бе затворил не за да работи, а да размисли. Щом затвори вратата и даде заповед да не го безпокоят, освен по много важен повод, той седна в креслото си и започна да преповтаря в паметта си всичко, което от 7-8 дни насам приливаше чашата от тежки скърби и горчиви спомени. Вместо да се задоволи с натрупаните на бюрото преписки, той отвори едно чекмедже, натисна някаква тайна пружинка и извади връзка лични бележки, ценни ръкописи, сред които бе подредил и надписал с никому неизвестен шифър имената на всички хора, станали негови врагове поради неговите политически убеждения, парични сделки, прокурорски обвинения или тайни любовни връзки. Броят им му се стори огромен днес, когато бе започнал да се страхува, а при това всички тези имена, колкото му гъщи и страшни да бяха, го караха много пъти да се усмихва като пътник, който от най-високия връх на планината се усмихва, като гледа в нозете си острите зъбери, непроходимите пътеки и ръба на пропастите, по които така дълго и с мъка е пълзял, докато се изкачи. След като преповтори мислено всички имена, след като ги препрочете, проучи и преоцени по списъците си, поклати глава. Не, промълви той, ни един от тия врагове не би чакал търпеливо и старателно до днес, за да ме срази едва сега с тази тайна. Понякога, както казва Хамлет, от земята се надигат и най-дълбоко заровени тайни и пламват като фосфор във въздуха. Но такъв плам светва само за миг, колкото да заблуди. Оная случка трябва да е била разкарзана от корсиканеца на някой свещеник, който я разгласил по-нататък. Господин Дьо Монте Кристо я е научил и за да си я изясни. Но защо му е да си я изяснява, продължи Вилфор след кратък размисъл. Какъв интерес има господин Дьо Монте Кристо или Дзаконе, син на малтийски корабостроител, собственик на сребърна мина в Тесалия, дошъл за пръв път във Франция да си изяснява един тъмен, тайнствен и безполезен факт? От всички несвързани сведения, които ми бяха дадени от абат Бозони и лорд Уилмор, от приятеля и неприятеля, едно нещо е ясно, точно и очевидно, че никога, в никакъв случай, при никакви обстоятелства между мен и тоя човек не е имало нещо общо. Вилфор си казваше това, без сам да го вярва. Най-страшното нещо за него беше не разкритието, защото той можеше да го отрича или дори да го опровергае. Малко искаше да знае това мен, Текел, Фарес, появило се изведнъж с кървави букви на стената. Безпокоеше го друго. На чие тяло принадлежеше ръката, която ги бе начертала. Когато се опитваше да се успокои и вместо политическото бъдеще, което бе съзирал понякога в своите честолюбими блянове, си представяше едно бъдеще, ограничено само в домашни радости, защото се страхуваше да не събуди този отдавна заспал враг, в двора изтрополи кола, после по стълбите се чуха стъпки на възрастен човек, след това ридания и вайкания, с каквито прислугата бърза всякога да си придаде значение при някакво нещастие с полетяло господарите. Той побърза да дръпне резето на вратата и след малко една дама влезе без предизвестие, с шапка в ръка и метнат на лакътя шал.
Побелелите й коси полузакриваха матово чело с цвят на пожълтяла слонова кост, а очите, край чието ъгли личаха дълбоки бръчки, почти не се виждаха, подути от плач. О, господине, започна тя. Ах, господине, какво нещастие! И аз ще умра от мъка. Да, разбира се, положително ще умра. Тя се тръшна в креслото до вратата и пак се разрида. Застанали на прага, без да смеят да пристъпят по-навътре, прислужниците загледаха старият камериер на господин Нуартие, който дочул врявата от стаята на своя господар, бе дотичал и застанал зад тях. Вилфор стана и изтича при тъща си. Боже мой, госпожо, запита той, какво се е случило? Какво ви е разстроило така? Не сте ли с господин Дюсен Меран? Господин Дюсен Меран почина, каза старата маркиза, без никакво предисловие, с безизразно лице, почти зашеметена. Вилфор отстъпи една крачка и плесна с ръце. Почина, промълви той, почина, така внезапно. Преди 8 дни, продължи госпожа Дюсен Меран, потеглихме заедно с кола след вечеря. Господин Дюсен Меран беше недобре от няколко дни, но мисълта да види милата ни Валантин му вдъхваше смелост и той пожела, въпреки болките, да тръгнем. Но на 6 левги от Марсилия, след като взе обичайните си дръжета, заспа неестествено дълбоко. Още се колебаех дали да го събудя, когато изведнъж ми се стори, че лицето му става по-червено, а вените по слепоочията му туптят по-силно. Но тъй като се беше вече мръкнало и аз не виждах нищо, го оставих да спи. След малко той извика глухо, сърцераздирателно, като човек, който се мъчи на сън и отпусна изведнъж глава назад. Повиках камериера, накарах кочияша да спре, извиках господин Дюсен Меран, дадох му да вдъхне амоняк, но всичко бе напразно. Той бе мъртъв и до Екс пътувах с неговия труп. Вилфор гледаше като замаян, с отворена уста. Повикахте лекар, разбира се. Веднага, само че, както ви казах, беше вече късно. Без съмнение, но можа ли поне да разбере от какво е починал горкият маркиз? Боже мой, да! Установи моментална апоплексия. Какво направихте след това? Господин Дюсен Меран бе казвал неведнъж, че ако умре вън от Париж, желая тялото му да бъде пренесено в семейната гробница. Наредих да го поставят в метален ковчег и пристигнах няколко дни преди него. О, Боже мой, горката мама, каза Вилфор. Толкова грижи след такъв удар и на вашата възраст. Господ ми даде сили до край. Пък и милият маркиз щеше да стори за мен всичко, което аз направих за него. Но откакто го оставих в онзи град, мисля, че полудявам. Не мога вече да плача. Казват наистина, че на моите години сълзите пресъхвали. Но струва ми се, че докато човек може да страда, човек трябва да може и да поплаче. Къде е Валантин, господине? За нея се върнахме. Искам да я видя. Вилфор си каза, че би било ужасно да отговори Валантин е на бал. Затова отговори, че Валантин е излязла с мащеха си и веднага ще изпрати да я предупредят. Още сега, господине, още сега, моля ви се, каза старата дама. Вилфор улови под ръка госпожа Дюсен Меран и я отведе в стаята. Отпочинете си, мамо, каза той. При това обращение маркизата вдигна глава и като видя този човек, който и припомняше любимата дъщеря, все още жива за нея в образа на Валантин, се трогна, разплака се и коленичи в креслото, където зарови благочестивата си глава. Вилфор поръча на прислужничките да се грижат за нея, а старият Баруа се качи изплашен при господаря си, защото старците се плашат най-много, когато смъртта се отстрани за миг в тях
и срази някой връзник. И докато госпожа Дюсен Меран все още на колене се молеше от сърце, Вилфор изпрати за наемен файтон и отиде у госпожа Дьо Морсер да прибере съпругата и дъщеря си. Беше толкова бледен, когато се появи пред вратата на салона, че Валантин изтича веднага при него и извика: «О, татко, какво нещастие се е случило?» «Баба ви пристигна, Валантин», каза господин Дьо Вилфор. «А дядо ми?» запита разтрепераната девойка. Вместо отговор, господин Дьо Вилфор я улови под ръка. Навреме. Валантин залитна, защото и се зави свят. Госпожа Дьо Вилфор я задържа и помогна на съпруга си да я отведат до колата, като каза: «Странно, кой би допуснал такова нещо?» «Да, наистина странно». Опечаленото семейство бързо се оттегли, а скръбната вест помрачи като черно було цялата вечер. Пред стълбите Валантин видя, че Боруа я чака. «Господин Нуартие иска да ви види тази вечер», каза тихо той. «Кажете му, че ще отида при него, щом се видя с баба си». Със своята нежна душа девойката бе разбрала, че най-голяма нужда от нея в този час има госпожа Дюсен Меран. Валантин намери баба си на легло, безмълвни милувки, мъчителни охкания, прекъсвани въздишки, горещи сълзи. Това бяха външните прояви на срещата в присъствието на госпожа Дьо Вилфор, застанала под ръка с мъжа си, поне привидно почтителна към нещастната вдовица. След миг тя прошепна на ухото на съпруга си: «Ако позволите, намирам, че ще бъде по-добре да си отида, защото моето присъствие може още повече да огорчи тъща ви». Госпожа Дюсен Меран я чу. «Да, да», каза тя на ухото на Валантин. «Нека си върви, но ти остани». Госпожа Дьо Вилфор излезе и Валантин остана сама край леглото на баба си, защото и кралският прокурор, съкрушен от тази неочаквана смърт, бе последвал жена си. През това време Баруа се бе върнал вече при старият Нуартие, който чул необикновения шум в къщата, бе изпратил верния слуга, както вече споменахме, да разбере какво става. Когато пратеникът се върна, будното и разбиращо око запита: «Ови, господине», каза Баруа, «голямо нещастие ни е сполетяло. Пристигна госпожа Дюсен Меран, но съпругът ти починал». Господин Дюсен Меран и Нуартие не бяха свързани с някакво особено дълбоко приятелство, но знае се какво впечатление прави на стар човек известието за смъртта на друг старец. Нуартие отпусна глава като съкрушен или потънал в размисъл човек, после затвори едното си око. «Госпожица Валантин ли?» попита Баруа. Нуартие потвърди: «Тя е на бал, както господинът знае. Нали дойде да се сбогува в бал на Рокля?» Нуартие затвори пак лявото си око. «Искате да я видите ли?» Старецът показа, че тъкмо това желае. «Добре, сигурно ще я потърсят у госпожа Дьо Морсер, аз ще я причакам и ще й кажа да дойде при вас, така ли?» «Да», отвърна парализираният. Затова Баруа причака Валантин и, както вече казахме, и предаде желанието на дядо й. За да изпълни това желание, Валантин се качи при Нуартие, щом излезе от стаята на госпожа Дюсен Меран, която въпреки вълнението си не устоя на умората и се унесе в неспокоен сън. Поставили бяха до леглото и масичка с шише оранжада, нейно любимо питие и една чаша. След това, както вече казахме, девойката остави маркизата, за да се качи при Нуартие. Валантин целуна стареца, който я погледна с такава нежност, че девойката усети как в очите й бликват отново сълзи, а смяташе, че ги е изплакала вече. Старецът не отделяше поглед от нея. «Да, да», каза Валантин, «искаш да ми кажеш, че имам още един дядо, нали?»
Старецът направи знак, че так му това искал да каже. И слава Богу, продължи Валентин. Какво би станало иначе с мен? Часът беше един след полунощ. Баруа, комуто се искаше да си легне, напомни, че след такава мъчителна вечер всички се нуждаят от почивка. Старецът не възрази, че неговата почивка е да гледа внучката си. И изпрати Валентин, която изглеждаше наистина страшно изтощена от мъка и умора. Когато влезе на другия ден при баба си, Валентин я намери пак на легло. Треската не бе преминала. Напротив, очите на старата маркиза светеха с мрачен блясък, изглеждаше обзета от страшна нервна криза. Господи, маминко, по-зле ли вие? Извика Валентин, като зърна тия признаци на нервно възбуждение. Не, моето момиче, не, отговори госпожа Дюсен Меран, но чаках с нетърпение да дойдеш, за да изпратя за баща ти. За баща ми? Повтори обезпокоена Валентин. Да, искам да поговоря с него. Валентин не посмя да се противопостави на това желание на баба си, макар че не знаеше на какво се дължи то, и след един миг в стаята влезе Вилфор. Господине, започна без заобикалки госпожа Дюсен Меран, сякаш се страхуваше, че няма да изстигне време. Писахте ми, че става дума да омъжите нашето дете. Да, госпожо, отвърна Вилфор, това не е само намерение, а споразумение. Зет ви се нарича господин Франц Депине? Да, госпожо. Син на генерал Депине, който беше от нашите хора и бе разстрелян няколко дни преди завръщането на узурпатора от остров Елба? Именно. Не му ли е противен този брак с внучката на един якубинец? Нашите граждански разногласия, слава Богу, заглъхнаха мамо, каза Вилфор. Господин Депине е бил още дете при смъртта на баща си. Познава съвсем слабо господин Нуартие и ще го вижда, ако не с удоволствие, то поне с безразличие. Подходяща партия ли е? Във всяко отношение. Момъкът се радва на всеобщо уважение. Приличен човек? Един от най-изисканите младежи, които познавам. По време на този разговор Валентин не продума нито веднъж. Добре, господине, каза след няколко минутен размисъл госпожа Дюсен Меран. Трябва да побързате, защото ми остава малко време да живея. На вас ли, госпожо, на вас ли, маминко, извикаха едновременно господин Дьо Вилфор и Валентин. Зная какво приказвам, продължи маркизата. Трябва да побързате, тъй като няма майка, Валентин да бъде благословена поне от баба си при женитбата. Само аз съм останала от страна на горката Рене, която вие, господине, толкова бързо забравихте. О, госпожо, отвърна Вилфор, забравяте, че трябваше да намеря майка на това нещастно осиротяло дете. Мащехата не е никога майка, господине. Но не става дума за това, а за Валентин. Да оставим мъртвите в покой. Всичко това беше изречено с такава словоохотливост и с такъв тон, че заприлича на бълнуване. Ще постъпим както желаете, госпожо, каза Вилфор, и моето желание съвпада с вашето. Щом господин Депине пристигне в Париж? Ами външното приличие, маминко, обади се Валентин, при такъв съвсем скорошен траур, нима бихте желали да ме омъжите при такива тъжни предзнамения? Не искам, моето момиче, прекъсна я нетърпеливо маркизата, да слушам никакви несериозни основания, които пречат на слабите духом да изградят здраво бъдещето си. И мен ме омъжиха пред смъртния одър на майка ми, но това не ми донесе нещастие. Пак тия приказки за смърт, госпожо, каза Вилфор. Пак и пак. Казвам ви, че ще умра, чувате ли? Но преди да умра, искам да видя зетя си, да му заповядам да ущастливи внучката ми, да прочета в очите му, че възнамерява да ме послуша. С една дума искам да го видя.
продължи старицата със страшно изражение, за да мога да се върна от гроба, ако не се държи както трябва и не е такъв, какъвто трябва да бъде. Госпожо, настоя Дьовилфор, трябва да прогоните тези неоснователни мисли, които стигат почти до безумие. Легнат ли в гроба, мъртвите не се връщат вече оттам. Да, маминко, да, успокой се, замолия Валентин. Аз пък ви казвам, господине, че не е така, както мислите вие. Тази нощ спах ужасно. Просто виждах как душата ми витае вече извън тялото. Мъчех се да отворя очи, а те се затваряха въпреки волята ми. Съвсем ясно чувствах, че това ще ви се види невъзможно, особено на вас, господине, и все пак, както бях със затворени очи, видях точно на това място, където сте сега, откъм туалетната стая на госпожа Дьовилфор, да идва безшумно някакъв бял призрак. Валентин изпищя. От треската е било, госпожо, заяви Вилфор. Може да не вярвате, ако желаете, но аз съм сигурна, че го видях. Видях един бял призрак и сякаш Господ се съмняваше, че може да отрека показанието само на едно от сетивата ми, долових как ей тази чаша на масичката се разклати. О, маминко, сънувала сте. О, съвсем не беше сън, защото щом протегнах ръка към звънеца, призракът изчезна. Тогава камериерката влезе с лампа. Призраците се явяват само на тия, които трябва да ги видят. А това беше душата на моя мъж. Щом душата на мъжа ми идва да ме повика, защо моята душа да не се върне, за да защити внучката ми? Връзката между нас двете струва ми се много близка. О, госпожо, каза Вилфор, страшно развълнуван въпреки волята си. Не позволявайте на тия мрачни мисли да ви завладеят. Вие ще живеете при нас. Ще живеете дълго, щастлива, обичана, уважавана и ние ще ви помогнем да забравите. Никога, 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 извика маркизата. Кога ще се върне господин Депине? Очакваме го всеки миг. Добре, предупредете ме, щом пристигне. Трябва да бързаме. Да, да бързаме. Бих искала да се видя и с нотариус, за да бъда сигурна, че цялото ни състояние ще остане на Валентин. О, маминко, промълви Валентин, като долепи устни до пламналото чело на баба си. Искате да ме уморите ли? Боже мой, да вие имате треска. Трябва да повикаме не нотариус, а лекар. Лекар ли? Вдигна рамене старата. Нищо не ме боли. Само съм жадна. Какво пиете, маминко? Нали знаеш какво пия? Оранжада. Чашата е на масата. Подай ми я, Валентин. Валентин наля оранжада, но трябваше да направи усилие да вземе чашата, която според баба й била докосната от призрака. Маркизата я изпразни на един дъх. После се обърна на другата страна, като повтаряше. Нотариус, нотариус. Господин Дьовилфор излезе. Валентин седна до леглото на баба си. Клетото девойче имаше само нужда от лекар, какъвто искаше да повикат за бабата. Бузите му плъмтяха, дишането му беше повърхностно и пресекливо, пулсът ускорен като при треска. Защото мислеше горкото за отчаянието, което би обхванало Максимилиан, когато би научил, че вместо да му бъде съюзница, госпожа Дюсен Меран е постъпила, без да го познава, като негов враг. Валентин бе мислила неведнъж да признае всичко на баба си и не би се поколебала нито за миг, ако Максимилиан Морел се наричаше Албер Дю Морсер или Раул Дю Шато Рено, но Морел беше от плебейски происход, а Валентин знаеше с какво презрение надменната маркиза Дю Сен Меран се отнася към всички, които не са от благородно потекло. Затова Олчем трябваше да разкрие тайната си, тя я скриваше още по-дълбоко в сърцето си от страх, че напразно ще я сподели, а щом баща и мащехата я научат, всичко е свършено. Така минаха почти два часа.
Госпожа Дюсен Меран се бе унесла в неспокоен сън. Съобщиха за идването на нотариуса. Макар че вестта бе съобщена съвсем тихо, госпожа Дюсен Меран се надигна на възглавницата. «Нотариусът ли?» запита тя. «Да дойде, да дойде!» Нотариусът беше пред вратата и веднага влезе. «Излез, Валентин», каза госпожа Дюсен Меран, «и ме остави с господина». «Но, маминко, излез, излез!» Девойката целуна баба си по челото и излезе, като закри със кърпичка очите си. Пред вратата видя камериера, който и каза, че лекарят чака в салона. Валентин слезе бързо. Докторът беше приятел на семейството и един от най-способните лекари по това време. Много обичаше Валентин, при чието раждане бе акуширал. Имаше дъщеря почти на същата възраст и тъй като майката беше градоболна, той трепереше непрестанно за съдбата на детето си. «О, драги господин Даврини», каза Валентин, «с такова нетърпение ви очаквахме. Но най-напред, как са Мадлен и Антуанет?» Мадлен беше дъщерята на господин Даврини, а Антуанет – негова племенница. Господин Даврини се усмихна тъжно. «Антуанет е много добре», отговори той, «а Мадлен доста добре. Но защо сте пратили да ме повикат моето дете? Не е болен нито баща ви, нито госпожа Дьо Вилфор, нали? А колкото за нас двамата, макар да е ясно, че не можем да се отървем от нервите си, не предполагам да ви трябвам за друго, освен да ви посъветвам да не давате много простор на въображението си». Валентин се изчерви. Гадателските способности на господин Даврини стигаха почти до чудотворство. Той беше един от тия лекари, които лекуват тялото чрез духа. «Не», отвърна тя, «повиках ви за баба ми. Знаете какво нещастие ни сполетя, нали?» «Нищо не зная», каза господин Даврини. «Уви», промълви Валентин, сподавайки риданията си. «Дядо ми почина». «Господин Дюсен Меран?» «Да». «Внезапно?» «От апоплексия». «От апоплексия ли?» повтори лекарят. «Да». И баба ми не може да се отърве сега от мисълта, че дядо, когато никога не бе напускала, я вика при себе си и тя ще го последва. «О, господин Даврини, много ви моля да се погрижите за горката баба». «Къде е тя?» «В стаята си, с нотариуса». «А господин Нуартие?» «Все така, в пълно съзнание, но съвършенно неподвижен и неспособен да говори». «И все със същата обич към вас, нали, мила?» «Да», въздъхна Валентин. «Много ме обича». «Кой ли не би ви обичал?» Валентин се усмихна тъжно. «Какво чувства баба ви?» «Страшно нервно възбуждение. Изпада в неспокоен, особен сън. Тази сутрин настояваше, че докато тя спяла, душата й витаяла над тялото и го виждала как спи. Просто бълнува. Уверява ни, че видяла как някакъв призрак влязал в стаята и чула как чашата извъннала, когато призракът я докоснал». «Странно», промълви лекарят. «Не знаех госпожа Дюсен Меран да изпада в халюцинации». «И аз я виждам за пръв път в такова състояние», каза Валентин, «и много се оплаших тази сутрин. Помислих, че се е побъркала. И баща ми също, господин Даврини, а вие знаете, че баща ми е сериозен човек. И баща ми също изглеждаше потресен». «Ще видим», каза господин Даврини. «Това, което ми казвате, ми се струва наистина странно». Нотариусът слезе, предупредиха Валентин, че баба й е сама. «Качете се», каза тя на лекаря. «А вие?» «О, аз не смея, защото тя не позволяваше да ви повикам. Освен това, както казвате, и аз съм развълнувана, трескава, в лошо настроение, затова ще изляза в градината да се поуспокоя». Лекарят стисна ръката й и докато се качваше при баба й, Валентин слезе по стълбите на главния вход. Не е необходимо да казваме коя част от градината беше любимото място на Валентин.
След като минаваше 2-3 пъти през цветната градинка около къщата, след като откъсваше някоя роза и се закичваше с нея в косите или на кръста, тя навлизаше в тъмната алея, която водеше към пейката, а от пейката до оградата. Този ден Валантин обиколи 2-3 пъти по навика си своите цветя, без да откъсне нито едно. Макар че нямаше още външен израз, скръпта й не допускаше дори такава невинна украса. После се запъти към своята алея. Докато вървеше нататък и се стори, че някой изрича името й. Спря се изненадана. Шепотът стана по-ясен и тя го позна. Гласът на Максимилиан.